уважаеми дами и господа, драги гости и приятели, скъпи ученици и преподаватели на гимназия професор Иван Апостолов. Изключително съм радостен да ви приветствам с откриването на новата учебна година. Година 19-та летописа на нашата гимназия. По традиция, 15 септември се е превърнал за цяла България един своеобразен празник за ученици и техните родители, за учителската колегия и дейците на българското образование. На този ден се дава началото за нови дразновения, за нови срещи със света на непознатото и любознателното, за придобиване на нов обем от информация в сферата на човешкото познание. Всяка година, първи учебен ден, за нас, в нашата гимназия, ние посрещаме с особено вълнение и с тържествено настроение. Вълнението, както мое, така и вашето, е напълно обяснимо. Започва първия учебен ден от новата учебна година, а заедно с него са свързани надеждите и мечтите ни за нещо по-хубаво, което предстои да се случи. Затова разрешете ми да поздравя вас, родители, ученици и гости, от мое име и от името на нашия педагогически колектив с добре дошли и с откриването на учебната 2011-2012 година. Година 19, както споменах, летописана част на гимназия професор Иван Апостолов, предпоследна от нейния 20 годишен юбилей. Юбилей, който чакаме с голямо нетърпение. Уважаеми ученици, убедени сме, че дългата ваканция и много якото топло лято са ви заредили с огромна енергия и амбиция за всичко. Вярваме във вашите възможности и желания да постигнете днес повече от вчера. Убедени сме, че всеки от вас ще се старае да изпълни мълчаливото обещание, което си дава днес, в началото на учебната година, да се учи както подобава. Защото идва времето, в което ще успяват само компетентните, знаещите, можещите и добре подготвени личности. Всъщност всички в залата прекрасно разбирате това. Днешният ден, 15 септември, е особено знаменателен за новото попълнение ученици на частна гимназия професор Иван Апостолов и най-вече на тези от подготвителния клас. Випускът, който след 5 години ще изпратим като абитуриенти и ще влезе в аналите на гимназията като випуск 2016. Трябва да сте щастливи, че сте избрали да учите при нас. И второ, защото сте имали късмета да бъдете приети в голямото семейство на частна гимназия професор Иван Апостолов. Едно от най-реномираните учебни заведения в София и страната. Днес ние ви приветстваме с добре дошли в гимназия професор Иван Апостолов. Гимназията, която достойно изпълнява своята визия и дава както сериозна хуманитарна подготовка, така и знания по право за частния бизнес и фирменото управление. Гимназията, която заедно с средното образование и отличната чужда езикова подготовка дава знания за устройството на държавата, за икономическите закономерности и механизми на пазарното стопанство, за правната регламентация на отношенията в свободното гражданско общество. Гимназията, която подготвя личности, които познават и ще се съобразяват с юридическите нормативни актове, както в отношенията помежду си, така и в отношенията си към държавата, дори и в семейството. Именно за това нашите ученици се отличават от всички други завършващи средното образование в България деца в държавни, частни и общински учебни заведения. Уважаема аудитория, уважаеми колеги, дами и господа, почти всички присъстващи в залата тук е известна
реализацията на нашите абитюриенти. На 100% всички записват и завършват специалности в вузове у нас, в страните от Европейския съюз и Америка. Особено любопитен е фактът, че само единици от всеки випуск не успяват от раз да запишат исканата от тях специалност. Всъщност, не бих желал в този хубав празничен ден да ви занимавам с суха статистика, но цифрите са едно от измеренията на резултатите от нашата съвместна работа. И тъй като все пак трябва да дадем някакъв отчет на родителите и те да знаят какво се прави при нас, ще използвам факти само от изминалата учебна година. И така, за ваше сведение, средният годишен успех за учебната изминала година на цялата гимназия е много добър 5,47. Браво! От 39 абитюриенти, които завършиха тази година, на зрелостните изпити по български език 21 с отличен успех от 5,50 до 6,00 с един пълен отличник на матурата по български език. 18 са учениците, които на матурата по английски език изкараха също отличен от 5,50 до 6,00. Искам да спомена още няколко неща. Класирани представители на гимназията на Националната олимпиада по английски език и по гражданско общество. Ако някой все още не е видял в сайта, нека да напомним, двама ученици от нашата гимназия поради прекрасно представяне, отлично заемане на първи места и приз лауреат получиха правото да се запишат в университетите в Република България без приемен изпит, ако той е английски език. За съжаление, двамата няма да ползват това право. Единият, доколкото разбраха, вече в Холандия, другия в Англия. Много добро представяне на изпитната сесия за Pearson Test сертификат, за който след малко ще говори госпожа Тренчева. Отлично представяне на транссъставени с две представления на английски език, укротяване на оперничество. Нека да ги изключително активна и разностранна извънкласна дейност. Отлично представяне на нашите спортни екипи, на танцовия и мажоретен състави, с представител госпожа Оля Димитрова. Нека също да се разбира. С гордост бих споменал това, което сме написали с голями букви в сайта. На тазгодишното градско първенство по леки атлетика участниците на гимназия професор Иван Апостолов донесаха 7 медали и 4-то място в класиране на средните училища в София. Това е наистина достижение. И за всяко от неказаните много още неща, изключителна благодарност на целия педагогически състав. В заключение, уважаеми родители, присъстващи в тази зала, вярваме, че сте избрали най-доброто за вашите деца и скоро ще се убедите, че сте направили една от най-сериозните си и дълновидни инвестиции. Приемете пожеланията ми за много здраве, за да се радвате на успехите на вашите деца. Скъпи възпитаници на гимназия професор Иван Апостолов, скъпи преподаватели, честита новата учебна година, на добър път и успех в училище. Желая на всички присъстващи успешна, ползотворна, спокойна и благодатна нова учебна година. Благодаря за вниманието. Моля да ни извините, защото имаше още в началото срив. Започнахме без музика, имаше разни изненади, но сега, не по наша вина, разбира се, нека да ни извините. Благодаря ви.